Исус ли е единствения път към рая? Прекрасен въпрос. И благословени са онези, които приемат това откровение, идва в тяхното сърце и приемат и разбират, че единственият път към вечността, към спасението, към рая е Исус Христос. Защото Исус Христос каза: никой не дохожда при Отца, освен мене. Аз съм пътят, истината и живота. Когато бях малка и посещавах църква заедно с моята баба и бях чула, че Исус Христос умря заради греховете на целия свят, тогава като дете ми дойде безумие. Как така един ще пострада, който невинен ще пострада заради греховете на целия свят? Но също така е писано, знаете ли, че кръстът е безумие за тези, които отиват към погибел. В Йоан 3 глава 16 стих пише: защото Бог толкова възлюби света, че даде единородния си син, за да не погине нито един, който вярва в Неговото име, но да има вечен живот. Нека заедно да прочетем няколко стихове от Божието Слово, за да разберем наистина единствения път към спасението е Исус Христос ли? И защо трябваше да бъдем спасени? От какво? Нека да отворим Исаия 53 глава 5 стих. Но Той бе наранен поради нашите престъпления, бит поради нашите беззакония. Върху Него дойде наказанието, докарващо нашият мир, и с Неговите рани ние се изцелихме. Не само, че Господ Исус Христос беше бит, пребит, убит, прикован на кръста, но не само Той ни спаси от вечните мъки, от ада, от пъкъла, която ада не беше сътворено за човеците, но за дявола и за неговите демони. Именно за това Бог иска да ни спаси, всеки един да спаси от това вечно облачение, защото там не е място за хората, защото там огънът няма да угасва, там има плач и скърцане с зъби. И слава на Господа, слава на Бога за Неговата любов и милост към човеците, към нас, грешниците, който ни възлюби още когато бяхме грешници. И така, че не само в кръста Той победи смъртта, но Той прикова на кръста беззаконията ни, проклятията ни, болестите ни. И Той дойде да ни дава живот, и то с изобилие, казва Божието Слово. Нека да продължаваме да четем Деянията на апостолите, 4 глава, 12 стих. И чрез никой друг няма спасение, защото няма под небето друго име дадено между човеците, чрез което трябва да се спасим. Единственият път, както прочетохме заедно, е пътят към спасението Исус Христос, нашия Господ, Спасител, Йешуа, защото е писано, че няма друго име дадено между човеците, което трябва да се спасим. И нека заедно да прочетем още един стих от Колосяни 1 глава. От 12 ще прочетем до 14 стих. Като благодарите на Отца, който ни удостои да участваме в наследството на светиите, в светлината, който ни избави от властта на тъмнината и ни пресели в царството на своя възлюбен Син. В Него имаме изкуплението, опрощението на греховете. Всеки един човек съгреши и падна, казва Божието Слово, и всеки един от нас се нуждаем от спасение. И няма друго име, както прочетохме, за да бъдем спасени в този свят. Чрез никой няма спасение. Само единствено имаме спасение чрез Господа Исуса Христа, защото Той плати цена. Той направи жертва себе си. Той проля невинната си кръв, за да бъдем спасени и ние. Благославяме с това кратко слово. Нека наистина всеки един, който слуша това видео,
това откровение да дойде в сърцата им. Бог да отвори духовните ви очи и уши, за да виждате, за да чувате и за да повярвате. Бъдете благословени.